На едно място по 4 е 4. На две места по 4 е 8. На три места по 4 е 12. На 4 места по 4 е 16. На 5 места по 4 е 20. На 6 места по 4 е 24. На 7 места по 4 е 28. На 8 места по 4 е 32. На 9 места по 4 е 36. На 10 места по 4 е 40.